Здравейте хора и добре дошли в канала ми, аз съм Даяна. Днешното видео е нови придобивки за изминалия месец август, а до края ще разберем и кой печели тези четки от Giveaway ми. Умряла съм от глад и ям ето тези сухари от сутринта. Смятам да си поръчам пица, пишете в коментари коя е любимата ви пица. И започваме с дрехите, защото най-бързо бихме минали през тях. Първото нещо, което си купих е от Хаус и е тениска. Ето това е тениската Wonder Woman, взех я за рождения ден на Тени. Много интересна покупка, тя е от H&M, както виждате. Дънки, къси дънки. И сега голямата новина, това са мъжки дънки, които взех за 12 лева, може би намалени от 35 лева. Размерът им е 28. Те са модел Slim, доколкото си спомня. Slim Fit Shorts, да. И ми застанаха чудесно. Мисля, че бих се оглеждала повече по мъжките щандове от тук нататък за такива Slim Fit дънки. Между другото, ако ме следвате в Instagram, знаете кога се колебая какво си купя, знаете какви продукти препоръчвам за красота, така че може да ме последвате и да следите от по-рано там. Какво съм си взела през месеца или какво харесвам като продукт. Ето това е блузката, за която ви питах в Instagram профилът ми този месец. Изглежда ми доста романтично и си я купих, независимо, че имаше част от вас, която ме посъветва да не я взимам. Реших да я купя и мнозинството да спечели, освен това, че на мен много ми хареса. Бях на море този месец. Предстои да видите и такова видео от почивката ни на морето с чудото. Бяхме в Созопол за няколко дни, така че ще кача и такова видео. Освен това, на морето направих отново в Instagram профилът ми предизвикателство към вас да управлявате решенията ми за един ден. И в това видео ще стане ясно какво наистина се е случило. Благодаря на всички, които гласуваха по време на това предизвикателство. Следващото нещо, което си купих, е от Calzedonia. И оттам си закупих един бански с висока талия. Реших да пробвам да нося бански с висока талия. Ето така изглежда отпред, в този червено-коралов цвят. А така изглежда отзад, с бяла панделка. Нямаше обаче горно на този бански. Затова обикалях по магазините и реших да съчетая с нещо, което на мен ми допадне. И следващата покупка е от Oysho. Това е бански, който реших да е горнище за този бански, долнище от Calzedonia. Ето така изглежда банският. И е с опция да бъде с презрамки или с паднали такива. Може въобще да не слагате презрамки и просто така да висят отстрани. Може да сложите презрамки, ето така. Много, много, много удобна марка. И преминаваме на козметиката. Този месец в Instagram профилът ми отново ви препоръчах продукти, 3 продукта за коса, които закупих през август. Първото нещо, вижте колко е изхабен. Първото нещо, това е шампуан на Clairan. Доста харесвам марката, ползвам я от може би няколко месеца. Шампуанът е за чувствителен скалп с аромат на божуре, с екстракт от божур. И много добре повлия на скалпа ми, защото в началото на месеца, може би заради употребата на сух шампуан или не знам поради каква друга причина, но скалпа ми беше супер сух и реших да купя този шампуан, който е за чувствителен скалп, наистина се отразява добре. Следващото нещо за коса, което ви показвам и вече съм препоръчвала в Instagram профилът ми, е ето този крем за топлинна обработка от L'Oreal Professional. Много съм доволна от крема, пише, че предпазва косата от топлина до 230 градуса по Целзий. И на мен често ми се налага да третирам косата си, разбира се. Когато бях на морето, избягвах да третирам по какъвто и да е начин. Правя си такава почивка почти всяка година. Въпреки, че не третирах топлинно косата си, отново използвах този продукт на морето. И забелязвах, че я фиксира и съм много доволна от този крем. Следващия продукт е ето тази маска, която се казва Solar Sublime, отново от L'Oreal Professional. Много ми харесва аромата, мирише на плочета. Може би коктейл от плодове. Тази маска е предназначена за защита и за подхранване на косата, която е изтощена от слънчевите лъчи. Така че е перфектният продукт за лятото или за след лятото. И не от мазните маски, по никакъв начин не утежнява косама, след като сте я нанесли, независимо дали я нанасите по цялата коса. Имайте предвид, че моята коса е чуплива и суха.
така че ако имате по-мазна коса, не знам как би повлияла на вашата, но препоръчвам за момичетата с мой тип коса. Следващото нещо, което си купих и сме на тема коса, е ето този спрей отново от Colorant. Реших, че ще ми е доста полезно да пръскам косата си, докато съм на плажа и се препличам, за да може и тя да е защитена до някаква степен. Спреят ме реши много приятно, с защитни масла и с Иланг Иланг, восък от Иланг Иланг. Показах ви доста продукти, които използвам в грижата си за коса. Ако искате да направя специално такова видео, в което ви показвам абсолютно всички продукти, с които третирам косата си, пишете долу в коментари. Следващия продукт, който ви показвам, е вече препоръчван от мен в социалните мрежи. Това е лимоново масло на Burt's Bees. Показах ви го и в минало видео. Ползвам го като база за червило или просто балсам за устни, защото наистина много подхранва. Много съм доволна. Марката е известна с това, че използва само биосъставки. Ако ви е интересно откъде го закупих, пишете долу в коментари и ще отговоря на всеки един от вас. Този месец пробвах и две маски от Apivita и съм доста доволна. Едната маска е с морска лавандула, другата маска е с розова глина. Тази с розова глина е дълбоко почистваща, а тази с морска лавандула е хидратираща и предпазваща от замърсяване кожата. Получих два продукта, Micro Silver, ето тази паста за зъби и с нея се опитвам да избеля малко зъбите си. Смятам, че има ефект. Не знам дали си внушавам, според мен има ефект. Заснела съм снимка преди употребата на пастата. Ще заснема и след като изхабя цялата опаковка. Много съм доволна, пастата е от LR, Micro Silver Plus се казва. Ако някой се интересува, може да ми пише в коментари, ще му каже как може да се здобие с пастата. Още един продукт на LR, това е водоустойчива спирала. Colors се казва спиралата, от тази серия е. А причината да имам водоустойчива спирала е, защото този месец се ходи доста често на плаж и реших да пробвам някаква спирала, която да е подходяща, ако влизам във водата. А това е спирала бетон за тази цел. Може да използвате, когато сте на плаж, може да използвате и когато ходите на сватби. Спиралата не мърда. Два продукта получих този месец от сайта beautyskin.bg. Специално ми написаха и послания, за което съм много благодарна. Благодаря на Йори, която ми писа. Пратиха ми мицеларна водичка на марката Funetic, която е от серията им 20+. Мицеларната вода е с изключително подходящи съставки за всеки един тип кожа. То успокоява, тонизира и освежава кожата с биологични съставки. Вътре има екстракт от праскова, както и много други хубави съставки, които влияят положително на кожата ви. Още нещо, което ми пратиха и се извинявам, че ще го видите в този вид. Ето този сапун, го използвам всеки ден в грижата за лицето си. Този месец предстои да кача сутрешна и вечерна рутина и ще ви покажа точно как се грижа за кожата на лицето си сутрин и как се грижа за нея вечер. Съдържанието на сапуна е зелена глина, има органичен зехтин, има кокосово масло, масло от чия, също така това тук, което виждате, са черни макови семена и тези макови семена правят един естествен ексфолиращ пилинг на кожата ви и я правят сияйна и прекрасна. Преминаваме към пратката, която получих от Coco Solis. Ето това готино пликче ми изпратиха. Вътре има два продукта. Това е Suntan Body Oil с какао, мирише уникално. Това е продукт, който ви помага да хванете тен, но по никакъв начин не предпазва кожата ви срещу изгаряне. Затова това, което правих аз, когато бях на плажа, е да нанеса фактор слънцезащитен. Първите няколко дни използвах 50-ти фактор. Въобще не се замислях дали ще хвана тен или не. Просто исках кожата ми да бъде предпазена. Но нанасях редовно този продукт от Coco Solis и съм много доволна, защото наистина хванах подобаващ тен само за 5 дни. Следващия продукт, който са ми изпратили, е ето този Love My Skin. Отново е на принципа на олио за кожа. Доста хидратира кожата, предпазва от стареене. Микс от червени плодове, мирише също много хубаво. Нещо, което ми направи впечатление в този продукт е, че е доста мазничък и трудно попива, но наистина влиянието му върху кожата е страхотно. Между другото, трябва да знаете, че ако нещо не ми харесва, няма как да го препоръчам в канала ми, защото просто показвам неща, които съм си купила или които съм изпратили и харесвам. Ако имам някакви забележки към продуктите, които
биват изпратени, ги споделям с вас без да се притеснявам. Хванах тази турбичка на Дъглас, така че смятам да почнем с нея. Ще ви покажа накрая какви четки закупих този месец и тъкмо ще минем и към победителят, който ще си спечели комплект четки от мен. В тази турбичка на Дъглас ми изпрати подарък моя много добра приятелка Александра, най-добрата ми приятелка от гимназията. Тя ми прати ето тази основа на гърлен. Ето така изглежда. С 24 каратово злато е тази основа. И много добре влияе на кожата, хидратира я и я подготвя за нанасянето на гримър. Нанася се, разбира се, на чиста кожа преди нанасянето на гримър. И най-слабкото нещо, свързано с тази основа, е бележката, която ни беше оставила вътре. Това нещо най-много би го оценила, защото е послание. Аз обожавам послания. Имам си една кутия с спомени, в която, разбира се, и тази бележка ще отиде. Като говорим за подаръци, следващия подарък е от Sephora и е от чудото. Ето тези прекрасни сочни устни. Вътре намираме ето това червило, което е в цвят Trophy Life, течно мат червило. Молив за устни, който е в същия цвят. И Lip Strobe, гланд за устни. Много брокатен, много прекрасен. Shameless се казва. Едната четка е любимата ми от Real Techniques в номер 14-13 Setting, четка за перфектен завършик с двойни влакна. Много харесвам тази четка и реших да си я закупя, защото имаше и процентно намаление. Мисля, че я купих от Remedio, но да не ви изложа. И още една четка си купих, която беше на стоеност от 2 и нещо или 3 и нещо, не съм много сигурна. Това е четка за устни. Купи си тази четка, защото напоследък ми е доста интересно да смесвам различни цветове, които имам. И четката улеснява смесването на два цвята, например течни червила и създаването на един нов уникален цвят, за който между другото повечето пъти получавам много комплименти. Така че ако и вие обичате да експериментирате с червилата и с гримовете си, препоръчвам ви да имате една такава четка за устни. Сега е момента да изтеглим печеливш. 172 уникални коментара. Сега стартираме. Ето кой печели. Беляна на точка. Уникална си, обожавам теб. Пицата дойде! Честито на победителката! Очаквайте следващото видео скоро, аз отивам да хапвам. Благодаря ви, обичам ви!